гласа, след това с Пирин, което ще ви превежда. Така че, първо господина Глаза, мнението ви за мача. Primero, tu opinión sobre el partido. Bueno, primero de todo, ganar nunca es fácil y tuvimos la posibilidad de ganar. Да победим не е лесно, но сега победихме. Jugamos un mal primer tiempo, después en el segundo tiempo tratamos de mejorar un poco y lo logramos. Así que contento de la victoria. Първото време ни играхме достатъчно добре, но вече второто по време такова модифицирахме цяла играта и сега имаме първата победа и сме много горди. Кое е запаяте за въпроси? Първи досек с футбола в България. Tus primeros conocimientos con el fútbol búlgaro, tus primeras impresiones sobre el fútbol búlgaro. No, creo que nosotros tuvimos la suerte de armar un equipo muy rápido en 25 días. De a poco voy a ir conociendo el fútbol búlgaro, pero creo que es una liga importante de Europa. Ние за много малко време направихме един добър отбор. И малко по малко ще си започна да разбирам какво има в нашия футбол в България. След този матч, господин Регласа, кое е първото, което искате за следващия двубой да подобрите? Qué es lo primero que querés cambiar para el siguiente partido? Tratar de jugar un poco mejor al fútbol. Hoy erramos muchos pases simples y así que bueno, de a poquito tenemos una semana que podemos trabajar un poco más. Vamos a tratar de mejorar en eso. Първото нещо, което искам да променя в нашата игра е да играем по-лесно нашия футбол, да се подаваме по-лесно и това ще бъде първото, което тази седмица, което ни предстои, ще променим. Как ще оцените включването на младия Виктория Вълков за почет и тунар? Давате шанси на Алекс Петров, който е през второто по време? Como valoráis esto de que habéis metido un jugador central de 17 años en el 11 titular? Para mí es un orgullo y yo creo que el que está para jugar va a jugar conmigo. No importa que sea argentino, búlgaro, francés, pero el que tenga condiciones de jugar, como lo demostró Vito, o como lo demuestran los chicos, lo voy a hacer siempre. Няма значение дали аргентинец или екваторианец или българин, който играе добре, той ще влиза в 11-те като излиза и ще му давам кураж да се подобрява. Колко още нови футболисти очаквате да пристигнат към отбора ви? Колко още играчи имате необходимост да подсилите тима си? Quantos jugadores más van a venir al equipo y en qué posiciones o cuántos pensáis usted que tienen que venir para que el equipo esté mucho mejor? Seguramente algún otro jugador va a llegar, el presidente me avisará, pero bueno, yo estoy contento con los jugadores que tengo y si llegan jugadores para sumar y para mejorar, bienvenido sea. Няколко играчи ще дойдат, аз сега в момента съм много щастлив с моите играчи, но които ще дойдат, новите футболисти, които ще дойдат, смятам, че ще подобрят нашата игра. Имате ли притеснения в това, че някои от играчите, които вече са в Стара Загора, ще ви отнеме време да ги картотекирате и няма дълго време, предполагам, да са на ваше разположение? Но ставаш преокупаваш да кай хуадорес, ке тодавия, ке стан ора мисмо ен Стара Загора и ке тодавия но поден хугар пор темас де висадо? Sí, seguramente sí, porque son jugadores importantes, pero como te digo, este equipo se armó en muy poco tiempo y tratamos de meter los jugadores que tengamos lo más rápido posible. Да, ние долу горе ще гледаме тези играчи, които могат вече да се присъват до нашия отбор, да ги вкарваме и да играят и да помагат да печелим мачове. Предстои ви матч домакински срещу Арда Кърджали. Какъв анализ да очакваме на този съперник, който през миналия сезон завърши доста пред Берое в класирането? Qué análisis habéis hecho del próximo rival Arda para el próximo partido? No, todavía ninguno. Yo vivo día a día y partido a partido. Tendremos tiempo de pensar en el Arda. Нямаме още една седмица да мислим за какво представлява Арда. Вече сме запознат, но
трябва още малко да ги анализираме. Окомплектовахте екипа си с тренерски екип с привличането на Михаил Ролев за тренер на вратарите. Може да очакваме още нови имената на вашия екип? Анализатори? Авис, hemos incorporado el entrenador de porteros. ¿Habrá más incorporaciones al staff? No, creo que con él quizás cerramos ya un poco el staff, así que estoy muy contento de mi staff, con el mío segundo, mi prof, con todos los colaboradores, así que creería que no. Аз мисля, че няма да има нови. Много съм щастлив с моя мой персонал, който ни помага да анализираме и да побеждаваме за да има вера повече точки. И може би последен въпрос, може ли тази победа по някакъв начин да ви заблуди от моментното състояние, в което се намира Берое? Берое започва с победа, но може ли победата да ви заблуди? Puede que esta victoria baje, desconcentre un poco a los jugadores y que en el próximo partido veamos otra cara del equipo. No, yo creo que no y espero que se vea una cara mejor porque hoy no es que jugamos bien al fútbol. Tuvimos la suerte de ganar. Не, аз мисля, че този матч не сме дали най-доброто от нас, но ще работим и мисля, че другата седмица ще победим и отбора стои концентриран. И само мислим за победа. Благодарим. Thank you.